Остави хората да научат уроците си и да имат всякакви преживявания. Не е нужно да се буташ, да спасяваш всички от неудобни ситуации. Те са там, за да им служат, за да пораснат като личности. Остави ги. И работи последния начин. Всеки път, в който мъжът ти иска да отида да гледа мач с приятели, остави го. Ако детето ти днес иска да яде пица вместо салата, остави го. Ако приятелите ти решат да отидат на заведение без теб, остави ги. Ако детето ти реши да прекара Коледа с неговите приятели, остави го. Ако твоя близка се среща с човек, който ти не одобряваш, остави я. Остави хората да научат уроците си и да имат всякакви преживявания. Не е нужно да се буташ, да спасяваш всички от неудобни ситуации. Те са там, за да им служат, за да пораснат като личности. Остави ги. И работи последния начин. Всеки път, в който мъжът ти иска да отида да гледа мач с приятели, остави го. Ако детето ти днес иска да яде пица вместо салата, остави го. Ако приятелите ти решат да отидат на заведение без теб, остави ги. Ако детето ти реши да прекара Коледа с неговите приятели, остави го. Ако твоя близка се среща с човек, който ти не одобряваш, остави я.